следващите минути, защото разговорът между Стефан Терзиев и Хамид Имамски започва сега. Продължаваме, уважаеми зрители. Лично за мен е в най-истинската част на нашето предаване. Аз преди време, може би 3-4 предавания, не си спомням вече, поставих началото на една традиция. Казах ви, че в предаването ще започнат да се появяват от време на време колеги, които по-моему са някои от тях дори над, в много отношения над известните имена. И ще ви кажа защо. Защото ние, тези, които сме известни, така познати сме, айде да кажа, на по-голямата част от публиката, много често пъти забравяме, че ставаме известни благодарение на хора като господин Стефан Терзиев, който казвам го и като човек, който познавам лично, ние се познаваме дълги години. Всички вие знаете, че така цялата група в Жълтуша са и до известна степен мои учители за редица от песните в моя репертуар, които се наместиха вече. Често пъти ние се събираме, обменяме опит и ще продължаваме, разбира се. Но ето, че тази вечер с гостуването на господин Бати Стефчо, така ще си говорим, всички знаят, че аз не обичам прегради, ние продължаваме тази традиция и тя ще е до края на сезона на това, на този сезон на предаването Гласът на Родопите. Тоест, вие ще виждате все по-често и такива имена, които си заслужават така вашето внимание и след малко ще се убедите защо. Минаваме директно на няма добре дошъл, знаем да, се, да, познаваме се. Така, лично за мен ще бъде голямо удоволствие да те чуем, Бати Стефчо. Искам наистина тази вечер да покажеш от тебе духът на Сарик, на Жълтуша. Да. Това е едно място в Родопите, където има един безценен източник за песни. Така народни. Само това ще спра и ще ти дам думата. Аз съм го споделял и на вас, и в личен план, когато сме сядали. Когато за първи път чух песента Асаня майчин сино, месец от Байрам излиза, аз даже викам, то такива хора не може да има в Родопите. Не може да... Така лично за себе си аз се очудих. Не може, ама има. Ама има. И така направих всичко възможно да се съберем, да се преоткрием, както се казва. Така, давам ти думата. Искам да започнеш така, както ти диктува сърцето. Добре дошъл, вече знаеш, че си част от предаването Гласът на Родопите. Заповядай ти си. Благодаря ви. Добър вечер на всички зрители. Най-напред искам да ти признам много селяме от всички от Сарик. От Сарик, добре. Да. От Жълтуша. От Жълтуша всички. И донесла съм тук едно малки подаръч. Ти бая подаръч. Скромни, разбираш. На това тебе и на целия оркестър. Това предлагаме за всички колеги. Да. След малко ще ги раздадем. Благодарим. На всички. Ето, календарчета и дискове. Да. А, между другото, това е много ценен албум. Аз така съветвам и уважаемите зрители, които са ценители на родопския фолклор, така да се постараят да се здобият с него. Наистина може да чуят едни много интересни песни, които трудно може да чуете. Ето го албума, ако може, колегите. Аз така лично много съм ви съветвал да го направите това нещо и браво за това, защото наистина има какво да се чуе. Излези майчо да видиш. Мъжка битова група. Жълтуш. Да. Добре. После ще раздам и на колегите, когато свърши предаването. Те на тия удари няма място. Няма време в нашето предаване, няма място. Няма, нищо. Така, продължаваме. Ти си. И така казах ти много поздрави от жълтушенци. Така. И казаха много-много да не говорим, повече да пееме. Повече да пеем. Да. Това ми хареса наистина. Добре. Имам само така един... То не е въпрос просто. В това сложно време успявате ли, намирате ли време да се събирате да тези неща, на които аз съм бил свидетел, да си репетирате, успявате ли да го правите? Винаги. Всяка седмица, един ден в седмицата... Вие се събирате? Да. Групата, винаги сме събрани, участие имаме. Мила седмица бяхме в Слюполе, сега ще ходим пак на Черничево. Черничево, Крумовград ще бъдете. Да. Добре. Ами там да занесете много поздрави от мене, когато видите. Добре, първата песен, правилно ще спазим това правило, по-малко ще говорим.
Първата песен, коя ще бъде, която ще ни представиш? Първата песен искам да... Химна на Жълтуша. Излези майчо да видиш. Излези майчо да видиш. Каква се е магла задала. Като с нея искам да поздравя. Ти си сети донесъл тефтерчето. Ами как? Хво да ги правим сега? Ние разрешаваме, да. Аз обичам тефтерчето, да. Между другото. Така, искам да поздравя цялото ми семейство, съпругата ми, двете ми дъщери, двамата зятове, четирите внучета. Така. Едното преди 3-4 дена имаше рожден ден. Да ми е живо и здраво. Добре. Така, моята майка и двамата ми братя. Също така, цялото село Жълтуша. Цялото село Жълтуша. Да. Все пак това е химна на Жълтуша. Да. Всички от Жълтуша една интересна песен. Всички да се чувстват поздравени. Една интересна песен и се радвам, че ще остане в ефира на Гласът на Родопите. Ами, остави сега тефтерчето, вземи микрофона и да я чуем. Вие сте, колеги. Да видиш каква сай макала задала, каква сай макала задала. Аз си позволих и аз да се намеся, защото съм я чувал много пъти. Ама разбира се как. А така. Надявам се, нямаш против. Няма. То просто сърце не дава, не се стърпява. Трябва някой да се обади. Аз мисля, че даже за... Но ще го направим по един интересен начин. Мисля, че си заслужава дори тази песен да бъде представена в Песни от корените, обаче не от мен. Ние мислим така един вариант отново да не гостувате групата, така че там ще си поговорим за нея. Аз знам, че има интересна история тази песен. Да. Поне съм така в личен контакт съм слушал. Добре, сега
докато въздъхнеш малко, то затова е думането, малко да въздъхнеш. Така, искам и още нещо така да попитам. Малко за групата да напомниш, от кога е създадена групата. Аз знам, че в едно от преданията зрителите ни така видяха, то си беше посветено на Жълтуша, но понеже много държа на вас като колеги, още един път в ефир, от кога е групата, кога е създадена, колко души... Мъжката група, така, мисля, че е създадена от 69-та година. 69-та година. Да. От нашите бащи, да, е, това искам, вуйчовци, да, чичовци, те са били първите, дето са участвали там. И са предали щафетата и на вас. В течение на време. Така. Да, аз 80-та година бях най-младия участник в групата. Е, когато заедно съм бил с баща ми, с вуйчо ми. Да. Да. Добре. Дали останаха още възрастни хора по Жълтуша, дето да казват песни, защото там в този район... Така ми прави впечатление, че всеки втори пее там. Всеки втори пее там в тия села. Като почнеш Жълтуша, пади на... кое беше главник, другото село, да, всичко живо, всякъде пее, всякъде пеят. Дали поостанаха възрастни хора? Хамид, да ти кажа, повечето си отидаха. Отидаха си повечето. Има още някой, ама почти... Значи ние трябва да се погрижим много сериозно, да, този песенен фолклор да остане. Добре, следващата песен искам така, понеже твоята официална част ще приключи след няколко минути, пък все няма време. Само да кажем на зрителите, че ти оставаш до края, да, така че ще имаме възможност и да си кажем повечко нещо и да поздравиме. Дет си предвидел хората в тефтера. Всички ти ще ги правим. А, така. Да чуем следващата песен. Коя е тя? Аз гледам тук. Девойко Мари, хубаво. Да. Добре. Колеги, вие сте. Низ нощи каза срещнахме, заборих да та попитам. Заборих да та попитам, кутре е за мама по-оба, кутре е за мама по-оба, женене на еле лептере. Мене купиташ юначе, лефтерен заман по оба. Ага е мома лефтера, та е спил цине барабар. Сине барабар, каде номер ви и пее, каде номер ви и пее, сино, но небо над нея. Каде номер ви и плаче. Финал. Добре, добре, добре се получи. Интересна песен. Ага е мома лефтерата, е спилци на барабар. Да. Къде номер ви и пее.
Кога мама се ожени, това се ожени и става... Къде, но върви и плаче. Значи, това са родопските песни, уважаеми зрители. Не само музика и много дълбока поезия. Така, ние имаме още около 10 минути до рекламите, т.е. най-вероятно ще успеем да включим още една песен от този богат репертуар на Жълтуша. Сега това, което чуваме си, са местни жълтушински песни, сарицки песни, ние му викаме. Аз преди малко дори изпях варианта на Речински камен. Вие в едно от предаването пак изпяхте варианта на Жълтуш, който също е много хубав, на мен ми харесва. Само това искам да вмъкнем за една-две минути преди да изпееш в официалното си гостуване още една песен. Така, в групата има и млади хора, аз познавам такива. Има, да, и са, мъчиме колкото се може повече да млади. Да. Значи работите. Да може да това продължава тази група. Да. А мислиш ли, че ще продължи, бат Стив? Да ти кажа, поне за сега мисля, че ще продължи. Значи, то от Жълтуша вече ти си втори, който минава тук. Аз поне познавам още двама-трима. Спомням си едно младеж, един младеж мина през предаването, когато обявихме така за млади изпълнители за деца от Жълтуша, така че това нещо ще остане. Добре. Тошко сега не разсмя. Много интересни постави началото, да. Много интересни финали. Бат пише и той се смее. Да, няма, наистина интересно стана. Може да стана случайно, да стана интересен завършик. Добре. Следващата песен, коя е? Която сме тук видели, да я видим. Капе очинки чаранки. Капе чаранки очинки. Да, това е варианта на пусти очинки чаранки. Да, също. Ето преди малко говорихме за варианти. Дали мога да направя? Да. Можеш. Подръв. Вземи тефтерчето, че после като вземе да се обаждат, няма да може да имаш време. То ще останат някакви не такова, да. Добре. Кой да поздрави? Говори си на него, само ще пееш. Кого да поздрави, можеш. Така, с тази песен искам да поздравя специално двама, едни двама братя от Падина, обаче са в Първомай. Първомай. Да, собственици на хотел Цариград. А, те са и мои познати. Да, знам. Стефан Хаджиев и Евгений Хаджиев. И техните семейства, и техните родители. Дано да не гледат само и да казват. Аз мисля, че гледат. Добре. Мисля, че гледат да са живи и здрави. Добре. Нека да чуем варианта на пусти очинки чаранки. Сарицкия вариант. Да. Вие сте. Чоранки, очинки, мари, как галят редом, да гледат, как галят редом, да гледат, мари, пак ти късметен, не знаят. Късметен, не знаят, мари, дещат биека, дещат би, дещат биека, дещат би, мари, путралищат би, махала. Дворове, ето ще някого за кичи, мари, ала не зая година. Ето ще някого Мари, ала не сая година, ала не сая година.
година на тако. Внимава с края този път, добре. А сега разбирам от колегите, че и се радвам много, че ще имаме възможност още една песен да, да изпееме в цялото. А искаш да кажеш, Митко, че това е съвсем друга песен. Това е, според мен, моята. Да, да. Да, наистина и мелодията е друга, и като текста, така е друг. Добре. Нищо, предаването е за това, за да се разискват и такива теми, да се доуточняват. Тоест, пусти очинки, капе чаранки очинки, си има отделна песен в Жълтуша. Да. Така, сега, колеги, предполагам, имаме време за още една песен. А, така. Добре. Нека да, да помисли бати Стефчо следващата песен, даже ако трябва аз да, да, защото всички са такива сарицки песни, нека да ги чуем в ефир. Китко зелена червена. Нека да изпеем нея. И след това се подготви за едни бурни обаждания и, както се казва, събията да ни е на помощ. Защото после... Да. Става сложно, когато включим и зрителите. Ако искаш да поздравиш някой, можеш да споменеш към камерата. Да, да. Значи, той колегата няма нашия опит. Колеги, не му обръщайте внимание. Добре, кого да поздравим? Специално за всички, които са събрани в Кърджали. Всички мои приятели и жълтушенци. Са събрани в Кърджали. В Кърджали, в заведението Светелита. Те много пъти оттам са поздравявали. Добре, поздравявам ги със следващата песен, да са живи и здрави и това. Добре, колеги, бъдете внимателни, тази песен наистина е интересна, за да остане така в ефира. Тако зелена, червена, ночкота садик заливак, ночкота садик заливак, е вечером та покривак. С копринена кърпица, тата не пари сланана, тата не броли ветеран. Вечер
Гласът на Родопите продължава. След минути очаквайте Хайде на Шанлика! Рубриката, в която очакваме вашите поздрави до 22 часа на живо към близки приятели или въпросите ви към Хамид Имамски на телефон 090 063 039 или SMS на номер 1919 26. Ще очакваме всички българи, които са в Германия, Нидерландия, Испания, Белгия, Великобритания, да се свържат в предаването, за да отправят своите поздрави. Диапазон Рекордс представя новия албум на Валери Димчев «Тамбура ми дрънка». 14 авторски композиции, които продължават традицията. Пиеси, създадени в духа на традиционните изпълнители и свирени с изключителна виртуозност. Поръчайте новия албум на Валери Димчев «Тамбура ми дрънка» в онлайн магазина bgmusicshop.bg или на телефон 02-920-0313. Медиен партньор Fanfolk TV. Онлайн аптека framar.bg. Пълна информация за всички лекарства. Продуктова консултация. Лесна поръчка. Електронни разплащания. Бърза доставка. Онлайн аптека framar.bg. Потърсете в интернет. Спестете време. Ара Мюзик представя дебютния албум на лъчезарния Иван Паланов «Хоро се вие». 13 хороводни песни от Пиринска Македония. Песни за празник и любов, изпълнени от новата надежда на фолклорната сцена. Поръчайте новия албум на Иван Паланов «Хоро се вие» в онлайн магазина bgmusicshop.bg или на телефон 02-920-0313. Медиен партньор Fanfolk TV. Диапазон Рекърдс представя Хамид Имамски и третия му самостоятелен албум «Три ми са пушки пукнали». Автентични песни, които разкриват магията и красотата на родопската музика. Потопете се в родопската идентичност, поръчайте новия албум на Хамид Имамски в онлайн магазина bgmusicshop.bg или на телефон 02-920-0313. Медиен партньор Fanfolk TV. С подкрепата на Родопчанка. Вкусните млечни продукти. Гласът на Родопите с Хамид Имамски. Хайде на Шенлика. Уважаеми зрители, вече сме в най-истинската част, тогава когато, както обикновено и всички знаете, вие може да се свържете с нас, за да поздравите ваши близки по определен повод, да изкажете мнение. За тези от вас, които не могат да съберат смелост да ни звънат, има телефони за SMS-и, които може да ползвате. Извинявам се на някои от вас, които са ги пускали, пък по-късно са излезнали и така нататък. Може би всички вие разбирате, че наплива е много голям интересът от ваша страна. И ако ще да сложим най-хубавия апарат и най-съвременния, отново ще има проблеми. Ето, че имаме зрител, нека да го включим. Ало! Добър вечер! Добър вечер, слушаме ви! Добър вечер! Аз искам да поздравя Авандирама от село Пазина. Така. Селба... Искаме да поздравим Лелани Кадиме Зеленкова. Добре. Която днес е рожденичка, да е жива и здрава. Това е най-важното здраве, когато има всичко друго са нарежда. И не мога да се свържа две седмици с вас и искам да поздравя и другата Нинеля, която имаше на 23-ти рожден ден. Добре. Тя е Ратие Паджиева, патронката на Мандра Свети Илия от село Пазина. Нека бъде и тя жива и здрава, много здраве, щастие, късмет и всичко най-най в живота да се случва от, нали, за напреде. Специални поздрави за вашето предаване и приятна вечер ви желая, живи и здрави. Благодарим ви за търпението, че се свързахте с нас. Нека всички бъдат поздравени. Следва зрител. Ало. Ало. Добър вечер. Добър вечер, Хамидче. Слушаме ви. Обаждам се от Падина. Слушаме ви. Поздравявам вас, целия ви екип, с
Стефан задължително. Той ви чува. Стефчо да знае от където жената, от там и родата, да те е малко и западена. Ама той е, и... то става и от където жената, да. От там е будалата. А, не, не. И сега поздравявам моето семейство цялото. Няма да изброявам имена. Сина ми, снаха ми, зет ми, дъщеря ми. Добре. Двамата ми братовчеди, Светослав и Станислав Данчеви, и те семейства, Женката и абсолютно всички люди на тая земя. Всеки заслужава щастие и поздрав. Да бъдат живи и здрави всички. Много и най-вече думи. Вие да нарадвате. Много хубави думи. Благодарим ви, госпожо. Да, живи и здрави да сте, хамичи. И приятна вечер на всички. Да не говоря, че ще ми се кара зрителите. Айде. Всичко хубаво. Добре. Айде, да има... Лека вечер. Имаме ли още зрители? Ало? Имаме. Ало? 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 Нямаме. Нека да използвам намалението, уважаеми зрители, за да поздравим един колега, който беше... Ало? Да? Ало? Добър вечер. Добър вечер, слушаме ви. Уваждам се от Слюполе, искам да поздравя моята сестра Фетия Кордова. Фетия Кордова, добре? Да. С песента Радойчо, синко Радойчо. Нали ни давате възможност и ние да поизбираме репертуар, защото просто е невъзможно всяко нещо да изпълним. Да бе, добре, да хубаво тогава да изпея нещо. Амет Кичуков се обажда от Слюполе. Господин Кичуков, ти ще изпееш след това с твоя песен. Малко ще дадем на колегата преднина. Добре, поздравяваме ви. Нека да включим друг зрител. Ало? Ало? Прекъсна. Един специален поздрав за наш колега, който беше рожденик на 4 февруари. Това е Манол Кушлев. Манол, ако ни гледа, да се чувства специално поздравен от неговите братовчетки Соня Диди Кушлеви, разбира се от мен и от цялото предаване, колегите музиканти. Имаме зрител, нека да го включим. Ало? Ало. Добър вечер. Добър вечер. Слушаме ви. Искам да прокия Терезийска от село Маломир. Добре. Че е рождение и ден от нейните внуци и брахимовците. Добре. Тя ви е голяма фенка, значи не изтърва неделя предаване без да въгледа. Благодаря. Да е жива и здрава. Добре. Благодарим за това, че се свързахте с нас. Нека да се чувства специално поздравена тази вечер. Следва зрител. Ало. Добър вечер. Добър вечер, слушаме ви. Слушаме ви. Може един поздрав. Може, кажете за кого и от кого. От Канге, ако може. Добре. За село Горно Капиново, ако може. Горно Капиново, добре. Може, да. Разбира се. Следващите изпълнения ще бъдат за вас, добре? Да. Следващ зрител, ало. Хами, чуваш ме? Да, добър вечер. Добра да бъде. Слушаме ви. Ми искам, значи, да поздравя първо Стефан Терезиев. Ето я ви чува. Да, благодаря. А, така? Баси, тя си павката са. Павката се обажда. Да, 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 да. Добре. Само малко, че се развълнувах, нали? Като... Е, нормално. Нормално. Виждам в телевизия. Искам той да избере една песен, да поздрави всички жълтошенци. Милка Павлова, също Рашко Павлов. Ма той е избрал най-хубавите песни, като гледам тук списъка, които ще му дадем възможност да ги изпея тази вечер. Ами, ако може, от извора... Извор вода. Да. Извор вода, извираш. Оф, мали, оф. Добре. Точно. Добре, ще видим как ще съвместим времето. Ние благодарим за това, че се свързахте с нас. Нещо стана с връзката. Май. Ало? Ало? Добър вечер. Добър вечер. Следваш зрител. Благодарен съм много, че се обадихте. Искам да поздравим с Расия Техе Джангалово и дъщеря Ямдие. Те ми са на гости. Аз им съм брат. В село Усиково, окръг Благоевградско. Ма той, аз съм им като брат, познавам ги много добре, да са живи и здрави и аз ги поздравявам. Да, благодаря ти много. Аз знам, че те са твои фенове така. И за това се обаждам да ги поздравя, че в момента ми са на гости у мене. Живи и здрави да са, поздрави специални от мене и от цялото предаване. Благодаря много, ще се теша на програмата, да гледаме те сега. Благодарим много, Агов. Айде, айде, живи и здрави да ми сте. Лека вечер. Така, следващ зрител, ало. Ало. Добър вечер. Добър вечер. Слушаме ви. Искам да поздравя съпругата с по случай рождения и ден. Добре.
Казва се София, от Оряховец, община Баните. Добре. Също поздравявам сънът се Съби, снахата Съпка и внука Стефан. Добре. Също поздравявам дъщеря си Бинка, внука Драгомир, снаха Вики и Мартин, правнука Мартин. Добре. Поздравявам също кумшиите и Нина. Поздравявам кмета на Оряховец. Поздравява ги Ахмет. Добре. Благодарим за това, че имахте търпение. Нека всички се чувстват специални тази вечер. Благодаря за свържата. Добре. Лека вечер. Имаме ли още зрители, колеги? Ало?